опасно. Хайде тръгвай, намери, ги твоите. Хайде тръгвай, намери, ги моите. Пагубна съдба. След края на света. В началото бе словото, а последните ни думи са винаги поезия, защото идват от сърцето и изтриват цялото време на смъртта. Апокалипсисът е тук още от сътворението. Всеки е читател на собственото си битие и гибел. Вместо престъплението на социалното писане, на което постоянно се връщаме. Без надежда и отчаяние, с мрачна радост и отвъдна страст. Коледата след края на света е невъзможна с нова социална поезия. И книгата на Гинес, напанаира на НДК, посланникът на изчезващи видове на звездата на смъртта от Междузвездни войни, поетът с китара и без китара, госплакат на Лева Брена, четяща, Елият в спалнята, преподавателят от Унибит, доктор Петър Канев. Заповядай на сцената. Добър вечер. Казаха ми организаторите да си подготвя най-силните неща, но тъй като не знам кои са си подбрах тези, които най-много си харесвам. Значи имам възможност да ви ги споделям. Гара Метал. За една нощ съм устарял много. Гледам образа си зад огледалото. Косите ми уж изглеждат черни, но целият съм сребърен. КГБ. Сърцето на злото винаги е бяло, сърцето на доброто винаги е черно. Никой не е виновен, на всички са. Злото име на прост вирус ДНК-то ни. Разбира се, че е заразно, порождение. В метрото всички са злотички на Путин. Ако се изкашлят мен, до вечера ще вдигна температура. Ще се събудя наемен убиец на дечица и жени. С малките си очички Путин ме гледа от огледалото. Черешката на Шрьодингер. Ако разберем къде остана детството, детето няма да го има там. Ако не знаеш къде е, то е още там. От толкова много обичане, любовта ми се превърна в рана. Черешово алена. Ако я докосна, така боли, че ще ме убие. Ако не я докосна, сърцето ми е празно. Сърцето ми е черната кутия. Ако я отворя, любовта ми ще умре. Ако не я отворя, ще знам ли, че я има. Дали ще чувствам, че още жива. Ще я открият чак когато експлодирам, забит световния търговски център. Тогава тя ще им разкаже как двигателя ми са влезли патици от Къдсън Ривър. И че арабски тероризъм не е съществувал никога. А през септември просто съм завил, за да не убия патетата и майка им и баща им, които се обичат и ги гледат и са си верни винаги за винаги. Не, тероризъм не е съществувал от друг вид, освен един въженцата на лилипутите. Ех, любов, любов, любов! Ти не си ми като жълта тиква. Ти си костилката, която е черешка. Любов, която идва, само когато си отива. Любов, която се появява, само когато изчезнем. И проста любов, скута ми, в мъркането на котката Мелари, която не яде череши. Та си весела Колета. Сто години любов, само с теб никога не позирам, никога не играя роли само с теб, прозрачен съм само с теб, само за теб. Мисля си, че ти казвам всичко, затова и не ти казвам нищо. Мислим, че знаем всичко, че се познаваме, затова и не знаем нищо и не се познаваме. Обичаме се, защото не се познаваме, защото в прозрачността си сме непроницаеми, в откритостта си скрити, предвидимостта фалшиви. Истински само когато забравим. Нравственост. Нравите ми мръсни, диви и нескопосани, маймунски от гората. Така и не се научиха да държат вилица. Не подлежат на възпитание. Останаха си от гората завинаги, честни, като рис.
Петю на моята петя. Чувствата ми са изчезнали като рис. Казват, че са ги видели да се връщат само северо-западна България. Снимали са ги на див връх край Трън. Обезболени са от транквиланти в моя есенен февруарски студен Бургас. До каменната мама носорог, на края на мократа ми морска градина, пробясат последни капки искри звезди, мокри, мокри светулки, гаснат, гаснат и заспиват в ярко-червена скарида в чинията помежду ни, във ваната, в която разливаме червеното вино за спомен. И никога, никога повече няма да вземем вана заедно. Червена от раните прорез по вените, кръвта и стръпването, защо да спрат, защо е нужно да възкръсва пролетта ми преди помена ми. Надежда, надежда. Влакът трака и заглъхва бяло сивото. В кафенето под кулата на гарата, в градинката пред автогарата. Чувствата в пет сутринта са успокоени като успокоително. Жужат като комари, чухат като чукълчета. Точно преди изгрева изгряват, огряват пристанището. Стигат до бункера паметник на удавници в центъра на мократа морска градина. Вятърът чипва косата в полета на късен гларус, а той изграхва с бабешки смях. Само морето за дъждовния плащ на Бургас разбира защо съм жив и защо не съм жив. Само черният кормуран на раздясания мостик в Созопол разбира защо се самоубих и защо не се самоубих вечно на 17. Морето е истина, ръката ти съществува, останалото е бяла тишина. Бандеролът на човека. За да ме има наистина, трябва да ме няма наистина. Всеки си има цена, но си има и граници, след която не я плаща. Всеки може да се купи, но никога не може да продаде това, което не е негово. Ние не сме свои, а там откъдето сме, баркодове не съществуват. Там горе има само барове и много вина, без бандерол. Само любовта ми съществува и да убиете, пак няма да я умъртвите. Теле ли съм или патка? Нямам вече телефон с богом мрежи. Аз имам само една мрежа на рибар и сега ще пусна всички риби и делфини обратно в моредата, живи. Детето в мене сираче до фурната, чупи се дърваната лопата, хлябът прегаря, но още топли под езика ми кората от 1979. Балканчето ме чака отпред, но още не си тръгвам. Гледам за щанда бавно сияя, прахът брашно все още броди еднорог. Златни години, любовта е алхимик, превръща всичко мръсно в чисто. Благодаря. Леденото си острие дълбоко в нас. Недалеч от тук къщите са обезкостени, но не от дървеници, а от играчките на човека, забравил себе си и своята същност. Силен в лудостта си, превърнал дебето в дим, децата танцуват окървавени отвъд, защото тук са заровени в земята. Майченият писък не е достатъчен да ги събуди. Нито металните вериги, които скърцат на тях. Някой се моли за спасение в тъмното, без да знае на кого. А молитвата му е потънала в разрухата, наред с приравнение с земята град, където писъка от падащите бомби се е превърнал в химн на настоящето. Град, в който мъртвите лежат над земята, живите под нея, а всички гласове са притихнали. Не знаем как да ги спасим, защото лудият човек е самотен и иска да спаси от собствената им реалност. Като сподели с тях смъртта си, така загнездила се в главата му, парализата на битието, разяждаща като тумор, всичко наоколо. Ужасът, създаден от човека, се крие в руините на сърцето. Искаме да се излекуваме от лудостта или да спрем безумието на човека, да вдигнем мъртвите от земята, да изтръгнем живите от ръцете му, да изгоним смъртта от разрушения град, да не й даваме да наднича през разрушените прозорци на бъдещето.
да я спрем да се разхожда по улиците, сред металните играчки на човека, по червените полета и реки, да слезе от металните птици в небето, да не седи върху потуша на зеления човек, да не танцува с децата в мазето, да не ги прегръща и отвежда. Да стои далеч от бащите и всичко да бъде като лоша пиеса, като грозна метафора на живота, като това лошо стихотворение, като лошия вкус в устата. Да го премахнем, да го хвърлим през прозореца, да го редактираме. Да не се крием зад кривите зъби на мълчанието. Толкова много искаме, а прешлените ни са сковани от страх. Но всичко е един сън лош, сън съня, роден от младостта, сън от който никой, ама никой не може да ви събуди. А зимата продължава да гали с острието си, жените, децата, бащите, гласовете и небето им. Стани, Лазаре! Или поне си отвори очите. Че организират това събитие и има комплимент за всички вас гости. Там вино и вода, което просто е подминал да си вземе. И също искам да благодаря и на нашите домакини, другите им домакини от бара, които са прекрасни. И че ни изтърпяха в началото преди да почне. Вали сняг на концлагера София. Разказва директорът на личен водопад за водоснабдяване и канализация от столичните гета. Кметът на Софийската морга да се опасва. Не знам кой е. И аз директно от морката ще ви прочета малко стихове за зимата от преди глобалното затопляне, защото много се застоях там. Бяла смърт, зимна вечер, белият ми стих изтича от устата ти. Зимна нощ, любовта ни е студена като времето, минус 12, усеща се, минус 23. Кол в сърцето на Вазов. В това сърце има нещо, заради което полицаите забиват пети в слънцето и дилърите ходят вечер на китайски ресторанти. Българската Коледа. Селяни пишат хайко за годината на свинята. Коледа. Ужасно тихо е. Сякаш навън няма никой. Света е престанал да съществува, но ти не го знаеш и се надяваш някой да ти отвори вратата. Целувам зимните ти стъпала. Това не е хайко, това е порнография. Студ, нощта ни затрупа като сняг. Ангелите правят снежни човеци. Някъде има дума, с която да ме убиеш. Старообрядчество. Има две хубави неща след 5 часа. Да докараш някой до оргазъм и да си кажеш молитвите вечер. Може и обратното. Сутрин молитвите са други. Историята е постоянно изнасилвана жена, която иска най-накрая да свърши. Прайд. Ако имах дъщеря, щях да я кръстя Калин Терзийски. Щеше да стане хетеросексуална, православна алкохоличка. Сутрин щяхме да ходим на църква, после цял ден да пием
и пишем поезия. Нощем щеше да е наше царството небесно добре. Поезия срещу войната, издадена от издателство Скривенс. Уморено отглеждах синият ти гръбнак. Пише в доктората си по съдебна медицина, почетния консул на Тибетската академия на науките и знания в Тетевен, Стефан Вънчаров. Добър вечер. Аз ще ви прочета няколко стихотворения от току-що излязлата ви стихосбирка «Костите на вятъра». И аз, като теб, пристигнах понесен от септемврийския поток вътрешности, препускаш под Лъвов. София се роеше недостижима под моите останки и бряг беше всичко, от което някога съм бягал. Треперех тихо, разпръснат на парчета по църквите, увит в дрехи на светци, които не познавам. Хора идваха и си отиваха, навярно търсещи утешение от мириса на вечно разлагащата се плът, която цъфти в лагерите на смъртта. И само аз, а може би и ти, знаехме, че животът те първа започва. Кафе във водата. Замръзвате ни с масата. Зимното кафе разкъсва вятъра. Шумят цигарите, остават дните. FM Plus. Вали сняг над концлагера София. Радиостанците рядко говорят. Мъртвите влизат в чата. Въздушна атака! Парашутите паднаха в снега. Полицаят пие чай. Дано всички са мъртви. Смъртта шопира през зимата. Пътят е дълъг. Капе обесена на балкона нощната Арктика. Мъжът пикае в прането. Зимата на нашата любов. Звънят картиците. Денят е погребение. Приятелите влизат, слагат прич на масата, подслушват лепкавата Коледа. Не се четат субтитрите на зимата. Момче пикае на снега. Дойде декември. Разделиха ни на победители и победени. Толкова те обичах. Революцията победи зимата. От колите се ронят запалени фарове. Труповете преяждат със сняг. Стокхолмската конференция на глобалното затопляне в условията на COVID-криза и война в Газа и Украина, екологична инициатива за мир, вечен покой и край на човечеството с нейния представител Виолета Златарева. Добър вечер на всички. Благодаря за поканата да съм тук тази вечер. Реших да прочита нещо по-любовно. Празник се наближава, нека да ни е благо, нека на сърца. Добре си се запазил под мръсотията. Всеки път, когато те отрасвам, лъсва бяла плът. Гневът се свива и оттегля в тинята, а болката протяга своя детски пръст. След колко рани ще засветиш тъмното, и колко нощни пеперуди ще погубиш. Зараства прорезът, пробягва мълния, по черния ти гръб и ставаш смъртен.
Обхождахме покривите на града и се криехме по луците. Човешките дела ни гонеха, но бягахме дивашки бързо. И никой от тях не ни храни в мерзостта си. Никой от тях не ни отраска по мечтите, а можеше и щеше да е толкова ужасно. Самите ние да се предадем и да не се обичаме. Изкряха стъкълца, навързани във ветрозвъни. Неоновите капки дъжд трояха светли локви. Йок, плёк, плёк, следите ти в тях рисуват звуци, обичам ги отдавна, преди да ни прокудят от балконите. Как само ги очаквам, щом настане суша. Ус, хрус, шус и тези вече ги научих. Чакълът също идването ти възпява. Едничко мое, чудно синьо куче. Благодаря ви и ще завърша с едно стихотворение от чисто новата ми стихосбирка с редактор Александър Иванов, регистър за околки. То се казва «Влюбените си отиват». Сега е моя ред. Идва болката. Обувките крехки на грешни доверия. Има какво да се губи, но може ли изобщо да кажем, че нещо спечелихме? Градските сфраки кръжат като в приказка, бяло момиче ги гледа прехласнато, просекът въгъл се влюбва панически в нейната тънка розова панделка. Булевардът гъмжи от коли и от пари, всеки вдишва неволно в чуждите мисли. Дълбоко в платото ми облагват цигари, готови за смърт, когато поискам. Сега е мой ред. Червено човече ми казва, че мога да напусна завинаги. Но няколко клаксона рязко ме сепват и разбирам, че първо си тръгна на нищо. Благодаря ви. Най-студената зима. Стефан Гончаров. Уморено оглеждах синия ти гръбнак. Пътят към нищото, проходимите ни сенки, мокрото въже и така нататък. Ти беше примка, висяща от небето в банята, развързана в последствие от вятъра, споменавана само в мълчание, забравена вещ. Посягаше към мен като копринена рана. Застина във въздуха като стрела, улучила собствения си полет. Но накрая зарасна за една нощ. На сутринта заварихме ангел, замръзнал под лохата. Малка, мръсна и тъжна е София, след падането на първия снег. Оплаква се Вирджиния Улф от околовръстното шосе, почната гражданка на Филиповци и всички части от, от трупа на надежда. Бистра величко. Представяне, много успешно. И да започнем, ще дам думата на най-младия присъстващ за един бърз джам сешън. Здравейте, бих ви казала една песен. Небето е горе, всички области горе, и никой не знае какво е това, аз знам какво е има това. Слънцето горе глере, ама като дойде зима, ама като дойде зима, зимата ще...
се студи. И тогава зимата не спира зимата. Цяло лято зима има и там децата играя. И всичко това е тук и никой не е зна. И какво е това? Никой не знае. Знае всички, никой не обича. Приели медицина точно след войната, как всички са били облечени бедно, освен София. Разказа ми за тежкото си раждане, за взимането на специалност и гледането на детето. Избираш да си майка или доктор. Вечната вина към дъщеря й. Вечният дълг към пациентите. Аз слушах и гледах с бръчканите ръце пълни с топлина, с нежно-бялата коса с аромат на шампуан от коприва, дълбоките чисти сини очи видели много. Гледах жената до мен, която говореше, и цяла потръпвах при мисълта колко много прилича на баба. Почувствах чуждата близка. Прииска ми се да я прегърна, да й кажа колко много ми липсва всеки ден. Прииска ми се да се разплача на рамото ми. За всичко, за което сдържам сълзите си, откакто я няма. Исках да хвана ръката и да не я пусна никога. Нещо ме стяга за гърлото, а жената до мен казва: и ти ще ми липсваш, дете, но трябва да слизам. Трепнах. Раздялата отново беше неизбежна. Не е тършно. Погълнаха и вратите на рейса, водещи към отвъдния свят, където продължава животът на всички, които ги няма. А ние, които оставаме, въртим от първа до последна спирка и си мислим, че вървим напред, без да разбираме, че виенето на свят и топката в гърлото не са от магнитните бури, а от това постоянно пътуване в кръг. Едно кратко, което е поздрав за всички поети, творци и хора, които се чувстват самотни по природа. То се казва природа. То е едно чувство, когато си сред хора, че не ти е там мястото, че си различен, че си самотен повече от нормалното и присъствието на другите го засилва. Чувство, че не принадлежиш никъде, че не си част от света, че не правиш като другите, не мислиш като другите, не живееш като тях. Въпреки на пръв поглед да изглежда, че правиш всичко нормално. Пиеш и пушиш, за да се впишеш, за да забравиш, че си различен или пък. Всички те са различни. То е чувство вътре в теб, за което имаш нужда някой да те разбере, да ти подаде ръка в самотата,
в неприспособимостта в света. Една взаимност, която никога не срещаш. Когато си сам, е различно. Тогава си на точното място и правиш точно каквото трябва. Без никой да те кара да се чувстваш различен, заради това, че си самотен по природа. Благодаря. Звездите разполовяват човека и граждат нощта като радиовълни, предаващи края на света. Самотата е моето съществуване. Тишината повтаря името ти и се превръща в дом, където смъртта ни сънува. Очите са безпощадна зима, която показва пътя обратно в телата ни. Ако четеш това, значи вече не няма. Представим следващия автор, значи идва края на света. Очите са безпощадна зима, която показва пъти. Предсказва ясновидецът с 8 диоптера от седмия ден. Късто съединение на енергийната връзка между дядо Влайчо и Влайчо и баба Ванга. Мистичният звяр от апокалипсиса и Алиекспрес. Александър Ерго. Първо искам да благодаря на нашата актьорска група Суматоха, силни аплодисменти за тях. Да съм живи и здрави, сега ще ви прочита няколко стихотворения от моята книга, която Камелия Панайотова е казала, че е гениална и аз се доверявам на нейното мнение. Така, ако станете известни, ще ви слагат името на всяко. Вечността ми за теб. Вземаш паметници от ръката ми и ми подаваш сигурни форми. Оковаваш каменната епоха, скрита прилежно в килера, пукнатините ограждат светлината, строиш от кръвта. Останките на слънчевата система изсъхват плодородната почва, ангелите цъфтят и сънуват сенки на прилепи върху пещерните рисунки. Станахме непреводими. Нямаме поколение. Любовта пръска черепа си в цимента, като гравитация на комета. Ретрограден сезон. Сезоните гладуват, а края на усмивката дърпа сърцето назад. Сянката е детството на нощта. Целувам убиеца си като спасител, вредните навици са опит да се родя. Пастир. Младостта ме учеше да опитомявам празните стени на кошарата, извисени от тежеста. Сезоните движат дирята в чисти пространства, годините вървят сдвоени, дните стават и си отиват кротко и беззащитно. Тъгата ме износи върху вълчите челюсти, прегърнали нашето отражение. Венците се раздират като знаме, езиците разбъркват местата в превода на любовта, отхапала лицето ми. Животът проръжда върху иконите, потъва непознато име на ангел. Защо ме караш да съществувам? Благодаря ви. Сашо, ще ми подадеш един сценарий, моля те. Що не мога представиш? Да, дай бе. Сега ще ви представя моя ко-водещ. Нарочно го сложихме за накрая, надявахме се повечето от вас да сте си тръгнали. Тази зима не иска да свършва, споделя дядо Мраз от женския пазар с салата Снежанка в кошницата за Коледа Александър Иванов. Yeah.
цял сценарий, за да каже дядо Мраз от женския пазар. Сега нещо от женския пазар. Светът на непознатия. Свещениците провеждат вечерната служба, децата тичат във двора на църквата, а циганите играят комар отпред. Но всички отдавна са забравили звука на камбаната. И тази вечер Бог ще вечеря сам. На вечерието на края светът се разпада като мен и теб. Невъзможната любов е завинаги цяла. Не си спомням кога спрях да броя дните, в които ме няма. Стрелките са замръзнали на някакъв час, късен следобед, избутан от времето. Все му е тая. Не си спомням кога е спрял да бори дните, в които те няма. Старо проклятие е да усещаш края, преди да е дошъл. Но любовта ми е голяма, колкото размаха на мъртви криле, които ще полетят отвъд. Не е страшно, защото моето с Богом ще бъде по-дълго от смъртния полет на черната птица. Когато кацне пред теб, ти се усмихваш и махнеш с ръка, за да ме прогониш. Не е страшно, защото тогава смъртта ще бъде отново на мястото си. В твоята усмивка и размаха на моите криле, които винаги ще ме водят към теб. Теория на зависимостта. Обичам трезвен, пиша трезвен. А когато не съм, съм просто щастлив. Шампанско и сълзи. По Коледа нощ на София по-тъжна и от споделената любов. Особено пред Александър Невски. Само още две. И живейме. Никога няма да се събудим заедно, заспим, напием, танцуваме. Никога няма да свършим заедно. Обичаме и преживеем. Никога няма да се прочетем, напишем, разберем и снимаме. Никога, никога, никога. И живейме, след като си отида, като момичето, което не намери моето име. И нещо за край. Автопортрет. Искам да ме нарисува щастлив, но не знам дали ще ти стигне челото. Благодаря. Благодаря на всички. Искам да ви пожелая весело изкарване на празниците, на Коледните празници. Супер, че бяхме заедно тази вечер. И ще се видиме след края на света, а сега ви оставам в компанията на Елитна с нейната песен за край. Благодаря.